колко си години? Кажи как се казваш. 5. На 5? Да. Добре, как се казваш? Едно. Как? 1 ми показваш в момента. Ти каза вече, че си на 5. 5. Да. А как се казваш? Виж. Как ти казват? Аз се казвам Теди. А ти как се казваш? Руслан. Руслан. Добре. Тук е малко. Мокро е, да. Руслане, ти можеш ли да скачаш? Да. Ще ми покажеш ли как скачаш? Да. Айде. Айде. Айде де. Добре, а как стоиш на един крак? Можеш ли да ми покажеш? Айде. Ето и аз ще седа с теб. Добре. А можеш ли да подскочиш на един крак? Е така. Че ще падна. А? Не? Виж. Стоп. Да. Ти обичаш ли да играеш с топка? Футбол, примерно. А буса? А? Буса. Буса? Кой бус? За училище ли? Да. Тук ли спира буса за училище? Какво е? Не знам. Ти с автобус ли ходиш на детска градина? Не. А с какво? Пеша? Не, център. С кое? Център. Там, каквото съм ти донесла, може ли да скочиш? Айде. Браво. А на един крак? Изкочи. А, така. Браво. Добре. А можеш ли да клякаш? Какво? Мокро е, да. Можеш ли да клякаш? Да. Айде. Айде, дай да видя. Как клякаш? Ето виж. Хоп. Ето така. Добре. Айде да вървим. Айде водиме обратно вътре. Отиваме да ти покажа какво съм ти донесла. Айде. Супер си. Айде, влизаме вътре. Нали? Айде. Давай, можеш ли да отвориш вратата? Да. Браво на тебе. Лекичко. Така. Оп. Това пък може да ти хареса. Хубаво ли е? Добре, супер. Добре. Така, сега какво искаш да правиме? Искаш ли да рисуваме? Да оцветяваме? Да. Да. Добре. Кажеш ли от това какво е? Какво е това? Познаваш ли го този плод? Да. Кой е? Кой е този плод? Ей, този, който ти го показвам. Кой е? За ядене, да. Ама кой е? Как се казва? После ще видиш какво има тук. Кажи ми сега, ми отговори на въпроса. Това какво е? Русланчо. Ето тук. Да, рисунката. Отговори ми това какво е. Банан. Банан? Добре. Ти обичаш ли банани? Това кой е? Кое? Това. Това? Това е манго. Друг плод. А това знаеш ли какво е? Едина. Вижте. Мало. Мало. Така не е учтиво. Не е възпитано така да говорим, нали? Малек. Русланчо, гледай тук сега. Кажи ми това какво е? Краличка. Краставичка. Краличката. Да. А това какво е? Домати. Домати. Добре. Супер. Ти обичаш ли домати? А тук? Тук после ще видим какво има. Ще видим после. Има. Има нещо.
Не стига. Има нещо, да. Цвят е това? Лено. Зелено. Я да видя. Браво. А ти знаеш ли това какво е? На Мечо, какво е това? Телефон или Да. Ето го там. Еха, браво. А ще вземеш ли сега червено? Червения фломастер. Кой е червения фломастер? Няма нищо. Това е зеления, това е червеният, така ли? А не е ли зелен? Опа. Може ли да му отсветиш на Мечо ушите? Това на Мечо ушите ли са? Я да видя. Добре. А я ми покажи къде са твоите уши. Къде са твоите уши? Добре, а очите къде са ти? Добре. А нослето? Добре. И косичката къде е? Да, добре. Супер си. Добре. Малко го намокрихме, Мечо. Искам сега ще ти покажа, аз нещо ще нарисувам. Може ли ти да ми нарисуваш същото? Гледай сега какво ще нарисувам аз. А това? Да. Можеш ли? Ето ти. Същото като моето да направиш. Можеш ли? Да. Я направи. Добре. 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 Може ли сега друго? А, е така. Виж. Добре. Добре, добре. Сега ти каза, че си на 5 години, нали така? Русланчо? Какво рисуваш в момента? Какво рисуваш там? Браво! Браво, Русланче! И последната част сега. Браво! Виж! Да, само че не можеш да го вдигаш, защото като го вдигнеш, виж какво става. Той се разпада. Чакай да ти помогна. Оп! Браво на теб! Супер! Добре, това е един пъзел. Виж, това е една картинка. Тук има още 3 картинки, нали? Тази сме я направили сега. И тук има още една, втора и трета. А това? Това ли ще правим? Русланчо, я дай да видиме. Какво е това? Кажи ми какво виждаш на картинката. Хайде, дай да я разгледаме. Не. Моля те. И после ще ти покажа какво има вътре. Не. Моля те. Не. Защо? Ще ти покажа. Обещавам. Дай да разгледаме първо книжката. Хайде, отвори я. Я да видя сега какво гледаме. Тук виж. Тук са писали нещо. Не. Нещо са написали. Я ми кажи това какво е, знаеш ли? Виж. Чакай. Това какво е? Я виж каква хубава картинка. Какво има на картинката? Русланчо? Пиекок.
Добре. Хайде кажи сега, това какво е? Виж, виж, виж. Виж какво ти посочвам. Какво е това? Това е... Ела, елха, нали? Коледна. Да? Добре. Ти знаеш ли кога е Коледа? Русланчо? Няма повече, свърши. Свърши. Кажи ми сега, ти знаеш ли кога е Коледа? Не знаеш ли? Кажи ми, какво има навънка на Коледа? Сняг, нали? Да. А щом има сняг, кой сезон е? Време. Пише. Като има сняг, кажи кой сезон е? Тук пише. Като е студено. Руслане? Пише. Да, пише нещо, да. Пише нещо. Пише. Тук. Да, тук са други книжки. Ще ми кажеш ли сега, когато навън вали сняг и е студено, кой сезон е? Айде. Знаеш ли кой сезон е? А тук? Добре. Или са това? А! Ти познаваш ли ги тия животни? Какво е това? Пеперуда. Пеперуда ли? Да. Къде? Къде я видя? Русланчо? Русланчо, виж, искам да те питам нещо. Знаеш ли това какво е? Е това. Жълтичкото. Пате. Пате ли е? Ти харесваш ли патета? А тук? Тук ли? Това е моята чанта. Това е моята чанта. А това какво е? Я го виж. Виж, А виж. тук? А тук не знам чанта. Виж. Виж тук какво ти показвам. Руслане. Котка. Добре, точно така, да. Котя, виж. Какво е това? Кокошка, гадал. Кокошка и петел, да. Добре. Дай да видим тук какво има на следващата страница. Е тук. О, това е зебра. Това кой е? Това е авокадо. Така. Чакай сега да видим. Я ми кажи кой е това, какво е? Знаеш ли какво е това? Русланчо, слушаш ли ме? Това какво е? Това е дъга. Дъга. А това? Кое животно е, Русланчо? Руслане? Тук. Какво ядеш? Супичка ли е това? Мале, спокойно. Не ти ли хареса? Айде, дояж си. Тази то да е. Леко. Леко, да. Айде маката. Айде, да яш, никой не те пита. Чуваш ли? Дай да си го разпърта. Можеш ли да си закопчаеш ципа сега? Я покажи как си закопчаваш ципа. Хубаво оправи якито първо. Облечи го, така, добре. Дай да видим сега ципа. Можеш ли? Искаш ли аз да ти помогна да го
Добре. Хайде сега го вдигни. Добре. А сега можеш ли да го разкопчаеш? Да го свалиш. Добре, супер. А можеш ли сега да свалиш якито? Да. Айде. Да го съблечеш, можеш ли? Ма така не си го съблякал. Тук е топло. Айде, свали го. Свали го. Добре, ръкавите. Сега прибери ги хубаво всичките, точно така. Така. И затвори кутията, можеш ли? Добре, благодаря ти. Оставим я. Виж, аз ти подавам топка. Роси. Хайде, миличък. Виж топката. Хайде. Хайде, Роси. Ето го така. Кой е това? Това е колата. Колата, да. Хайде, хващай. Нали ще играем на топка? Ехо. Хайде, дръж. Не. Браво на момчето. Деска. Дай! Не! Давай! А може да я ритнеш? Да. На футбол да играеме. Не! Айде да ми я подадеш, да ми я ритнеш. Покажи ми как риташ топката, моля те. Браво! Ти си много добър футболист. Супер си! Мерси. Това върти така. Това се върти. Ма внимавай да не се удариш. Тук не може. Моля те да внимаваш. Тук не може. Не може, да. Става. Внимавай. Стига. Хайде. Добре. Я вземи топката. Добре. Вземи топката. Така. Добре. Сега вземи топката, искам. Айде, давай.